Здравейте, скъпи любители на нощия натиск! Виждате какво направихме. Чудихме се кое би могло да разгневи повече един планктон жълтопаветен от българското знаме и ни хрумна българското знаме с кръст, където пише Исус Христос побеждава. В момента съм сигурен, че някои хора само при вида на подобно нещо, което говори за нашата християнска принадлежност, тези национални символи, режат вени в ступор от това, което виждат, но ние ще продължим да го правим. А сега по същество. Всичките тези момчета, които са зад мен, снимай ги, молята да се види младежта, която остана до последни доби. Имаме нужда от латекс. Може да ни изпратите бял, зелен, червен, черен, фасаген, фасаден латекс. Имаме нужда от баки, където да могат да използват момчетата, четки, общото широк спектър от неща. Ако не можете да ни помогнете с подобно нещо, в описанието на видео ще сложим дарителска сметка. Идеята е, че вече няма само младежите на общност идеал да правят такива неща в района около Надежда, около Сердика, ами всичките младежи за България и други организации, които идват и се занимават с тази дейност и ни помагат, да могат да вземат всичките тези материали и да могат да направят нещо свое по местата, където те живеят или откъдето минават, някое друго централно място, за да може това да не бъде присъщо само на един район в София, ами да стане нещо съвсем нормално за гледане, нормална софийска гледка навсякъде. Благодаря за вниманието и очакваме вашата помощ.